домашни, домашни кръгли и четни топчета искат. От десятката, гледайте за какво става въпрос. Someone to be right beside me.
Południa. Tebe ok. Има още ли? Има още една рива, която да не забравя и да си тръгнем. Сериозно ли? А там на това, на другото колче. Thank you.
тихо.